От декември 2010 за първи път в България започнаха тренировки по стрелба с лък за незрящи хора. Това е дейност, която се радва на популярност в други страни, но у нас дори не е имало и намерение в миналото да се опита. Най-напред беше установен контакт с председателя на спортен клуб «Габарит», който с готовност прие предизвикателството да съдейства с каквото може за тази екзотична за страната инициатива. Решаващ момент се оказа стартиралата за първи път в края на 2010 програма «Спорт за хора с увреждания и деца в риск» на Министерството на физическото възпитание и спорта, чрез която Витоша кандидатства за няколко дейности, като стрелбата с лък беше сред тях. За щастие, проектът получи частично финансиране, а стрелбата с лък беше подкрепена. Така беше закупено оборудване – лък, стрели, краги, напалчици, нагръдници, тренировъчни ластици и, разбира се, колчан. При стрелбата с лък за незрящи необходимо оборудване е тактилната стойка, която дава опорната точка на незрящия стрелец върху опакото на ръката. Стойката е регулируема, за да може спотърът или треньорът да я нагласи по най-прецизния начин с цел по-висока успеваемост на точните изстрели. Ръководството на клуба винаги се е стремяло към развитие на спорта сред зрително затруднените хора у нас, но така също стремежът му е бил насочен и към увеличаване броя на подходящите спортове, за да се даде възможност на повече хора да се включат в спортната дейност.